Приятели, аз съм Михаил и това е нови ми клип на Майнкрафт. Както виждате, съм заобиколен от тези гадняри тук. Айде изчезнете, бе, твари проклети. Аз ще играя с един мой приятел, ама първо да спра чудовищата, защото ма дразнят. По-скоро само зомбитата. Ето Тедито, Медито. Теди, теб не те нападат, само мене. Най-накрая, вече неравностойни. Виж, в съндъка има неща. Вече има неща. Оставям ти. Оставям ти седло, факли. Чакай, още не съм ги оставил. Айрон, кофи. Дък му, аз пък имам енчантната пръчка. Ако да удараш, се запалиш. Енчантната пръчка заради хака. Бия ги с пръчка. Виждал ли сте такова с нещо? Ела тук, ще ти покажа едно място, което ще те уби. Ама не троши картините, иначе ще те обезглава. В буквалния смисъл. Я... сега ще виж кой е нечувствителен. Добре, ти къде изчезна сега? Клекни и ще видиш една дупка. И в нея съм аз. Видях. Чакай. Къде отиваш? Чакай. Здрасти. Бягай! Навън! Вода, искам вода! Убирам, бе! Спря! Искаш ли пак? Айде да се бием на ушки им, бе. Ама няма да те убия. Виж, умираш ли? Нито пък аз. Пич! Виж ми бутилката водичка. Аз нищо не виждам от огъня. Тогава влизай във водата. Газ набрал на тебе. Сега да излез. Ще ти помогна. Чакай. Що не си пуснеш летенето? Точно това правя сега. Браво. Добре. Пич, трябва да намерим даймонд. Той е голям Тарзан, ама много е умен. Мерси, ама и ти имаш мозък в главата си. Аз мога да направя тъй, че и двамата да умрем едновременно. Ама искаш ли да направя едновременно да умрем? Аз не, защото ще се загуба нещата. Ела след мене. Ще те заведа в хубавата къща. Ако я... Идвай. Скелета. Ти си много умен. Пъкна му със стрелата, виж. За колко пусна това, бе? Не бях аз. Бягай! Нямам стрели. Само да ни пусне. Виж как се пъкнаха стрелите. Те са си тъй сигурно. Не изчезна.
Да, то горе на небето. Изчезна вече тук. Сега да идват да се ожени за теб. Не, връща се! Идвай бързо, бе, Румен. Горе да покривай. Горе да хълбът. Долу да се кача. Мерси. Къде си? Какво остави викаш да дойда при тебе? Ела, аз минавам през тайния път до новата къща. Не, нова просто е тайна. По-трудно се идва до нея. Наричам я къща капан. Ще забележиш пътя. Спокойно. Аз съм пък създал. Той е направено да има изходи. Аз пък ще ходя от другата горе. Наричам я откачен. Да е там. Ще му отразя един меч в главата и ще мри. Да го има. Идвай вътре, преди да те е видял. Аз лета с него и съм горе. Удари ме! Ти долу да си същество ти. Убирам! Умрях! Ти долу се. Нищо не виждам. Да се спаси! Бегай! Отгоре! Бегай! Къде съм? Оцели ме! Ти успя. Умря ли? Да, честно. Може да ме убие, аз него не мога. Удари ме! Умирам. С Богом. Умрях. Изгубих си всичко. Има буря. Да, видях я. Ти я пуста, нали? Не. Изведнъж. Да го убивам много. Не се мъчи. Стрел от някъде. Ела, ти иди надолу. Ела, прибаки. Ева, ти е. Виж как го е бъл. Той е, как се вика. Ела, ти иди надолу. То го убива грамотевицата. Убива грамотевицата. Мен ще да му удари гръм, знаеш ли колко и гадно е? То се спуска надолу. Живо ли е? Да, бе, това го убия. Уби го! Бабе. Аз се изгубих без това. Аз пък ще умра скоро. Ела тук да видиш Румен. За кого ги пуста? Не съм аз. Те са безкрайни. Ще ме убия. Да си нямам нищо. Ти имаш много работа. Аз се скрия там долу. Ама тях ги няма вече. Ето та. Тях ги няма. Я ти си Там е хубаво, за да ти отидеш ще ги видиш. Няма ги, полети по-нависоко. Изчезнаха. Ама грамотевиците не са. Ето едни грамотевици. Става ден. Уху! Оцеляхме за сега. Деди, Има вещица пред тебе. Малко по-напред. вещица. Деди, къде си? Аз съм при хубавата си къща. Защо? Ти да ли правиш клипа? Да, още правя клипа, Умен. Не съм ли умен? Умен си, нали ти казах Умен? Не е Умен. Никак не е Умен. Че си най-умния. Като тебе лъжа аз. Ако аз лъжа много, ти лъжеш петорно много. Отивай до едното място. Браво.
Стой! Сега ще се телепортна по тебе, ако успея. Дата. Пак се върнах в селото. Аз съм в селото, видяхте. Я ела след мене. Май до тук беше клипа, дано ви е харесал и кажете чао на тапака.